искам да благодаря на всички, които харесвате клиповете, споделяте ги във Facebook и ги коментирате. Благодаря ви за подкрепата. Днес ще ви покажа как да изпълнявате правилно разгъвания за трицеп с прав ос на скрипеца, защото виждам, че много от вас го правят грешно. Ще покажа най-често срещаните грешки, ще покажа как се прави правилно, дано да ви помогне клипа. Ако е така, споделете го, помогнете да развия канала и изгледайте клипа. Добре хора, ето го и упражнението. Какво трябва да направите? Дърпате лоста към тялото, ръцете са встрани до тялото, рамената са назад изнесени, гърдите са напред. Много често срещана грешка. Разгъвате и пускате на 90 градуса. Разгъвате и пускате. Да, има напрежение в мускула, работите върху мускула, но не може да го изградите да стане по-голям и по-силен. Какво трябва да направите? Трябва да го разтегнете максимално много. Както ви казах вече, в бодибилдинга трябва да разгъвате и изгъвате мускула максимално. Вижте на 90 градуса как е трицепса. Вижте като минем 90. Личи си, че се разтяга повече. Затова дърпате лоста, рамената назад, ръцете до тялото, гърдите напред. Разгъвате 90 градуса, малко над 90. Разгъвате, сгъвате, разгъвате, сгъвате. Контролирайте тежестта, не глупости, глупости, да мърдате някакви килограми. Нищо не правите. Не правете изпрекалено тежко. Сега правя с 20 заради клипа. По принцип не правя с толкова. Гледам да изпълнявам максимално правилно упражнението и вие трябва да го правите. Не да се правя на интересен, да слагам прекалено тежко. Не казвам да правите с леко. Трябва да се раздавате винаги повече и повече. Или едно повторение отгоре, или една серия отгоре, или малко килограми отгоре, за да прогресирате. Не може да очаквате да правите едно и също нещо и да очаквате различни резултати. Ти ли ще ми кажеш, че не мога да слагам тежко точно на това упражнение? Къв си ти? Виж са, ти на нищо не приличаш, учиш хората. Смешник, не трябва с тежко. Не трябва с тежко. Не трябва с тежко. Добре, 80 кг, това е макса. Сега ще видиш дали не трябва с тежко, смешник. Не трябва. Вижте рецепта от тежко какво става. Виждали сте го навсякъде. Разбрахте за какво става на въпрос. Надявам се да съм ви помогнал с това видео. Ако е така, не забравяйте да го харесате. Коментирайте го, споделете го във Facebook. Помогнете ми да развия канала и ще се видим в следващото видео.